Make the ground shake. Здравейте, приятели, аз съм Денко и днес ще снимам Clash of Clans. Това е най-гледата ми поредица. Тази сега вече няма да има клипчета, просто няма да гледам. И да ви кажа, че си направих план. Който иска джойнва не, по-точно Onion can join. И ако някой иска да играе с нас, да джойнва и да се забавляваме. Но това не е всичко този клип. Най-сетне събрах за този барбарен кинг Торелел. Каква мъка беше игреца. И ако иска някой да джойнва в мапа, аз съм BG Winner с написан там нещо за него. Over в клип да ви представя. И си пуснах Арми Кали на 6-ти, за събиране за този да го пусна на 6-ти. И Wizard Tower. Абе, добре ще ни развиваме. Брайте малко ми куци. Но ще ги направи тях. И ако искате да джойнете в този канал, напишете така. Така. И ето го. 4 човека. И са събрали за сега. И който иска джойне, не ви задължава. Ако ви харесва да пачем горе се абонирате. Аз бях Денко. Бай-бай.